Calma, ora não posso. Não. Quer ver tinha do bem. Ah, tá com as montas Mike. Это ведь славный стан, следующий. Yalan margaret. Что? Дали? Яла, üç. Şanslı kaldı. Bir gün geç sokağa. Дали? Взял сучку и иди. Ne çoktan da süzüm. Тя само си знаем вън. Елено. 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 Яде ли? Kot iska da А, yedi. какво? Избой, кибрица. Gara domat kibrit. Няма, кибрица няма. Остана кет. Май, заходено. Аз не виж. Помощ ли да? Ай. Какво? Що не почте пари? А? Имаме прашна. Не, амет ама. Епа амето. Да помага да намайка. Помага. Намайка гледа 10 десама. 10 сина намайка не може да гледа. Само едното момче гледа. И от Сеим няма ир. Амет. Гледа. Амет ама. Ева лана амет. Да. Браво. Иди пък се казах на бабата. Яш маргарин. На мангала. Преструва се. Няма да ям. Ядева сама. Така. Утре да си взема каквото иска да иде. Една майка гледа 10 деца, 10 момчета, една майка не може да гледа. Виж, само амет, ева, виж. Цял село, що ви гледа? Аз го вика на амет. Ойда пенна я. Амет. Виж, не чули? Махваки. Ма пенна не найде кънъс. Синема казема. Оп, махва дума найдия. Так. Tutki de çoğuruyor, viş. Bir ana baktı, on çocuk bakalım, bir ana. Bakma da bak. Onu bakma, kıyımda. Tık. Kocaman lan. Ya